До частичните местни избори в Баните се стигна след като кметът на общината почина заради осложнения, причинени от коронавируса. Трима кандидати се бориха за гласовете на общо 3599 избиратели. Хората искат община Баните да се развива и просперира. Искам да изглежда както другите общини около нас. Водоснабдяване, пътища, работа. Ние тук сме една курортна община, която трябва да привлича все повече нови туристи. А знаете, имаме минерална вода, която помага на много хора. И ние трябва, нали, да продължим да надграждаме в нашата община. За първи път изборите се проведоха в условията на пандемия при спазване на строги противоепидемични мерки. Взехте сега изборните материали. Ами, за какво са кофите и парцалите? За дезинфекция. В изборния ден секциите отвориха точно в 7 часа. Обажда се Марина Иванова, председател на първа секция, за да ви съобщя, че изборния ден в първа секция е открит. Избирателите в цялата община гласуваха в общо 16 секции при спазване на мерките. Имаше маски, ръкавици, дезинфектанти. В повечето секции се измерва и температурата на гласоподавателите, което е на практика в плюс. Секцията беше много добре подготвена, имаше дезинфектант, маски. Също така, ако исках, можеха да ми дадат и нов химикал, с който да гласувам. Просто организацията е на ниво. В Баните имаше и 17-та мобилна секция, която трябваше да обиколи общо 60 адреса на трудно подвижни хора от цялата община. Получихме едно специално решение от ЦИК за тях, изборния ден да започне един час по-рано, което на практика се оказа много добро като решение, защото този час им позволи даде им достатъчно време да пристигнат по адресите, а те са разпръснати из цялата община, която е така като километри доста и трудно проходима предвид пресечения терен. Така мобилната секция отбеляза рекордните над 93% активност и първа представи протокола си в Общинската избирателна комисия. Обработването на протоколите отне около 3 часа и те показаха близо 43% за кандидата на ГЕРБ Павлин Белчев и малко над 31% за кандидата на ДПС Ферат Емин. Между двамата гласоподавателите в Баните ще трябва да изберат бъдещия си кмет следващата неделя.